Добър вечер! След полунощ облачността ще намалее. Утрото ще бъде топло с температури от 14 до 17 градуса. През деня над северо-западната половина на страната ще е предимно слънчево. Над юго-източната ще има и слънчеви часове, но и на места ще се заоблачи, ще превали и прегърми. След обяд температурите ще са между 27 и 32 градуса. Времето в планините. Повече облаци се очакват над масивите от Южна България, където ще превали и прегърми. По високите части ще духа умерен до силен вятър. Над Балканите ще е предимно слънчево. Над крайните северо-западни райони ще превали за кратко, а след обяд и до полунощ превалявания ще има и на отделни места в останалата част от полуострова. Температурите ще са по-високи от обичайните. Много по-низки обаче ще са те над Пиренейския полуостров и Южна Франция. Освен това и на много места там ще вали. Значителни валежи се очакват във Франция и Южна Германия. На Пиренеите по-съществени валежи ще има в северната половина от полуострова. В планините там ще вали сняг. В северна Италия ще превали за кратко. Над по-голямата част от източна Европа времето ще е предимно слънчево, в Прибалтика и доста топло. Необичайно високи ще са температурите и на Скандинавския полуостров. У нас и през първите дни на следващата седмица ще остане сравнително топло с температури между 27 и 32 градуса. На отделни места се очаква да превали дъжд. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!